Президентът на Съединените американски щати Джо Байден обеща, че американската помощ за Украйна ще бъде възстановена. Преди ден Конгресът прие нов бюджет, с който бяха урязани средствата, предназначени за Киев. От своя страна първият дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел изрази разочарование от решението и заяви, че Брюксел ще продължи да увеличава военната помощ за Украйна. Американският президент Джо Байден обеща подкрепата за Украйна да продължи, въпреки че Конгресът прие споразумение за бюджет, в което липсва военната помощ за Киев. Целта беше да се избегне спиране на работата на правителството във Вашингтон. Мярката е временна, но към момента отпускането на 6 милиарда долара е замразено. По-крайните републиканци са против отделянето на средства и цялостната политика на Белия дом спрямо войната. Нямаше как да оставим милиони американци пред възможността за спиране на работата на правителството. Но нека бъдем ясни. Надявам се, приятели, другата страна да удържи на думата си за подкрепата за Украйна. Те казаха, че ще подкрепят Киев в отделно гласуване. Не трябва при никакви обстоятелства да позволяваме помощта ни да бъде прекъсвана. Те имат нужда от това в борбата срещу агресията и жестокостта. Решението на Конгреса беше остро разкритиковано от върховния представител на Европейския съюз по въпросите на външната политика и сигурност Жозеп Борел. Президентът Зеленски пък коментира, че нищо не може да отслаби борбата на Украйна срещу Русия. От началото на войната европейските държави членки демонстрираха невероятно и бързо единство при вземането на решение в подкрепа на Украйна. Мисля, че Путин беше първият изненадан, виждайки, че държавите членки са единни. И въпреки силната ни енергийна зависимост, успяхме да одобрим един след друг множество пакети от санкции и да използваме ресурсите на нашия европейски механизъм за мир, за да предоставим оръжие на Украйна. Като увеличаваме размера на средствата със всеки изминал ден. До момента Съединените щати са предоставили на Киев близо 47 милиарда долара, като Украйна преговаря за отпускането на още 24. Споразумението за бюджета в Конгреса има срок от 45 дни. Преди да се превърне в закон, то трябва да бъде гласувано в камара, контролирана от републиканците, но и от горната, където крехко мнозинство имат демократите.